Здравейте хора, аз съм Готин Супол, поне така се казвам в Clash Royale. И днес ще играем Clash Royale. Ето това е шопът. Ето това ми е декът. А ето това е арената. Но вчера я изтеглих. Не играя до преди път спокойно. Няма да кажа само това. Ето, четете описанието обаче. Това ни е първият. Гледайте. Майнер и Clash Wizard. И аз съм на трети левел. И май съм на слабия аркан. Ай, не съм на слабия. Това е един приятел. Нямам вълкили. И така, гледам новините в момента. Ами, айде пък да направим една битка. Това е за малкия байлян. Хей, хей! Той ще го размажа 100%. Фулплет, значи добре играеш. И той какво ми се смее, не знам. Не разбрах какво е смешно. Хайде, хайде, хайде. И чао хора.